Демонстрация на управление на центрофуга. Включваме центрофугата, управлението. Изчакваме да зареди. Тук виждаме първото време колко искаме да върти, второто време колко да върти и паузата. Това е първата скорост обороти, това е втората скорост обороти. Това е посока ляво-дясно. Ето от тук се сменя. Така е дясно, така е ляво. За да програмираме времето и оборотите, натискаме тези двата бутона. То ни пита така. Още един път ги натискаме. Първа бързина. Тук може да променяме колкото искаме оборотите. Това е втора бързина. Скорост. Пак може да променяме тук оборотите, колкото желаем да бъдат. Това е времето на първата скорост на въртене. Колко време да върти на първата скорост. Това е второто време, на втората скорост времето, колко време да върти пак. Тук е в минути вече. Предното беше в секунди. Това е паузата, като спре центрофугата. И това е в общи линии.